спортна шапка Малоси. Здравейте, скутеристи! Здрасти! Отново сме на живо от Скутер Хаус. Така. Очакваме въпроси, повече включвания този път. Надявам се да има интерес и да презентираме нещо по ваше желание или да отговорим на някакви технически въпроси, каквито ни зададете, каквото имате към нас. Давайте, на линия сме. Така, имаме един човек. Първият е важен. Здравей, здрасти! Да. Някой нещо да пита? Да. Тук сме за вас. Това е поредния лайв, който правим, мисля, че трети поред. Смятаме да за напред да продължим, ако има интерес, за да ви запознаем с частите, които предлагаме, за да бъдем полезни с информация, за да помагаме с каквото можем като цяло. Така. Трупаме Започваме да се аудиторията. трупаме. Да. Станем ли 10, има някой възможност да спечели шапка. Да. Добре. Каква шапка? Като нашите Шапка. на Малоси? Или като нашите на Малоси, които са много хубави. Или шапка на Скутер Клуб България. Бяла. На Скутер Клуб България има шапки, да. Да. Здрасти. Някой, ако има някакви въпроси, някакви проблеми, споделяйте. Относно скутери, разбира се. За лични Да, проблеми лични отговаряме. проблеми няма как да помогнем. Абсолютно. Да. Ако искате нещо да показваме от нашия магазин, някакви части, ако имате някакви въпроси относно части, ако смятате нещо да закупите от нас или от наши колеги, може да направим презентация на някоя част, която ние имаме в наличност, да ви покажем какво представлява. Аз ще покажа нещо по мой избор, докато някой се включи все пак. Така. Това е нещо, което пристига миналата седмица. Това е универсална маска за кросов мотор, ендуро мотор, която е като стил на КТМ маските. Оранжева цвят КТМ, разбира се. Изглежда много добре. Готина е, качествена, цената е много добра също. Нещо друго, което да... Така. Има вече един желаещ за шапка. Шапка. И аз Да. искам шапка. Всеки иска шапка. И аз искам шапка. Накрая на видеото ще ви кажем как може да спечелите вашата шапка. Да, на мен ще ми е интересно, ще се включа. Ще се включа в том бъд с шапката. Така. Някой може да зададе някой въпрос. Днеска ми искаме да покажем каски, някакви каски, които имаме за мотокрос, примерно. Имаме разни почти монстъри. Имаме класическите китайски ефтини каски, които са за скутери. Що си имаш така на тази каска? Тази каска е специална каска. Доколкото виждам, пише Скутер Хаус на нея. Тази е от нашите специални каски, служебни. Да. Какво ли ще стане с нея, не знам. Смятаме да ви изненадаме към края на видеото. Аз ще кажа. Ти ли ще кажеш? Добре, да казвам. Ще правим краш тест на каска. Ще тестваме каската, колко бързо може да се щупи. На китайска Та, каска. затова може да се съберете малко повече хора. Все пак ще е интересно. Оп, и влизам в каската. Краш тест на китайска каска, ще играем баскетбол с нея, волейбол, футбол и всякакъв друг бол. Всякакъв, да, друг вид спорт ще я тестваме колко е здрава. Да не я изпусна само. Да, Ако никой нищо няма да пита, ще почваме с глупостите. да, наистина, ако няма никакви въпроси, може да почнем с глупостите и директно да тестваме каската. Може е така на тото да въртиме печеливше за шапката. Да, Добре, ще го направим после това. Добре, тия каски китайските наистина, ако изпуснеш е така от 1 метър, горе-долу е тук 1 метър, така все пак, какво да. ли ще стане с нея? Добре, да видим. Да пускаме. Да пускаме ли? Пускаме. Ей, някой звъни. Някой Не звъни. мога да я пусна са, някой звъни. Значи, Все пак сме на живо, само да говоря по телефона и се върна колега. Занимавай хората с нещо интересно. така. Покажи. Добре, имаме един въпрос. Миналия месец ми задра цилиндъра. Добре. Когато свалих двигателя, коляновия вал се движеше трудно. На какво може да се дължи това, ако не са лагерите? Значи коляновия вал, за да е запецнал, по принцип, се дължи по принципа на лагерите. Наистина, това е по принцип на лагерите. Лагерите се от много високо натоварване се разширяват, при което вече, нали, се губи самото свойство на лагерите и най-често
коляновия вал така се прецаква. Този модел нямаме. Съответно, нов вал като цяло и вече ако има нещо останало по цилиндъра, нали, ако има някакви... Ако може да се шлайфа, шлайфаш. Ако е скъп цилиндър, ако е от тези ефтините, които са тайванските, препоръчваме да се смени просто с нов. Ако искаш, нали, пак да сложиш нещо по-ефтино, разбира се. На линия съм. На линия е колегата. Каска. За Така. какво ставаше въпрос? Но... Задавах цилиндъра, За- коляновия вал се движеше трудно. Да. На какво може да се дължи? Може да не са монтирали лагерите както трябва. Може и биелата да е заминала. Лагерите на биелата. Да. Има на какво да се дължи. Първим каската. Добре. Върнаме каската. Бяхме стигнали там, че тази каска решихме да й правим краш тест на китайската каска и решихме да изпуснем от 1 метър. За сега няма спукано по каската, освен техните, но пускаме. Добре. Да има каската. Леле, как се чува? Добре, каската се чува много силно, но Да, мал живя. Добре, значи каската ако падне от кормилото на скутера, няма да се счупи. няма да се щупи евентуално. Това вече го пробвахме, нали? При такъв тест. Ако ви падне от главата, трябва. Пак няма да се счупи, значи може да си взимат и 10 пъти по-големи каски от главата. Мисля, че визиора се предава. Предаде ли си визиора? За да слиза по-надолу. Да, ето имаме щета. Но ето, оправя се. Като всичко китайско, не си ли го барнеш? Да, няма как да се оправи. Да си го да оправиш така, няма как да стане. Но ето, оправи се тук, цак, стана. Добре, каската все още е здрава. Имаме гледащи, нямаме въпроси. Всичко ли знаете за тия скутери? Всичко знаете, всичко разбирате, всичките части ги знаете, нищо не искате да ни питате. Нищо, добре, ние ще продължим да тестваме каската. Ще играя 21 с нея. Четири. Издържа. Да. Може и едно поледи да дадеш, ама леко са Не може така. Дай да подавам. Добре. Ще щупим витрите. Аз си казвам. Може да играем футбол навън. Ако щупим витрите, това видео ще ни струва скъпо. Да, ще излезе скъпо видеото. Дай някакво да се обърка, дай леко. Леко, аз ще посрещна. Ай. Добре. Не, тази каска уникално здрава човек. Не, тия каски Китайска обаче е правена от китаец учител. от китаец учител. Не Значи е има правилно разлика от... китаец учител. Да, има ученик и учител китаец. Много здрава каска. Трябва не се сещам какво мога ще да причиниме, за да тестваме. Няма въпроси, нали? Няма въпроси. Аз сещам какво мога да причиниме. Всички знаят всичко. Добре. Да направим това, където си го мислих. Добре. Какво ще се случи на каската? Ще сгазиме с служебната баничарка, понеже Така. явно е съвсем здрава. Каската е здрава, каската е китайския рай. Извинявай. На живо сме, Извинете. Да, извинявай, но сме на живо, да. Четвъртък е 3 часа, да. Гледай ни по телефона, колега. Дай да правим какво ще правим. Така, Баничарката е тук. баничарката отпред, сега ще се опитам да обърна камерата. Гледай на живо, ще интересно е сега Така. какво ще направим. Добре, това ни е баничарката. Баничарката на Scooter House. Може да пуснете някое лайкче за нашата баничарка. Слагаме тест каската. Малко да мръднем сам. Ще има дали чудовището ще успее да счупи каската. Ако каската остане жива, все пак може да я подарим на някой. Ако някой си търси каска. Добре, каската се изплъзна. Ще я слагаме близко до бордюра. Така.
Май няма да остане много каската. И горе-долу. Човек, тази каска е здрава. Добре, малко е тук само това на визиора, но каската е здрава. Да, аз обещах, че ако живее да подариме, как да си търси каска. Тя може. Не, каската е здрава, не. Виж. Не е здрава. Добре, има малка пукнатина. Според мен слепенка може да се оправи. Това е. Почти издържа тест. Но все още може да се ползва. Може и да има пукнатина, но все още може да се ползва. Значи след Нашия тест, който проведохме, обърни камерата. Така, установихме, че китайските каски хищ не са лоши за парите си. Да, общо взето каската струва около 25 лева все пак. Що може да се изчиш на бордюра през нея. Да, И само леко се спука, значи всичко е наред. абсолютно. Добре, очаквайте и другите наши видеа с разни импровизации. Очаквахме малко повече въпроси да имате към нас. Явно всички си знаете урока. Другия четвъртък, пак в 3 часа следобед. Другия четвъртък може да се подготвите, питайте всякакви въпроси относно скутерите. Ще ви очакваме. Очакваме. Чао. Чао, чао!